Представи си да се катериш по гигантски човек. Децата се втурнаха като на мисия, а аз леко се паникьосах. Парк Галивер е построен през 1990, вдъхновен от приключенията на Галивер. Това е идеята. Все едно гигантски Галивер е паднал на земята, а ние, лилипутите, се катерим по него. Дълъг е 70 метра. Проектиране от художника Маноло Мартинес и архитекта Рафаел Ривера. Да, може да изглежда като просто детска площадка, но е градска легенда. Обичана от местни и туристи. Самият парк е с вход свободен. И един съвет от мен – обуйте си удобни обувки. Намира се в старото корито на река Турия, което днес е 9 км зелено щастие в сърцето на Валенсия. На децата не им стигна 1 час, а на мен едно кафе. Ако си във Валенсия, не го пропускай. Последвай ме за още идеи и приключения.